През 1909 година две родолюбиви българки, Радосталения Гюрова и Кирякица Хаджи-Василева, даряват земя в центъра на Бургас с заръката там да се построи училище. Две години по-късно то отваря врати. Наречено е на името на Петко Рачов Славейков, но и до днес е известно в морския град като Славейковото училище. В деня на неговата 110 годишнина до входната му врата бе открита паметна плоча на благотворителката Радосталения Гюрова. Изключителна жена е била Радосталения Гюрова, майка на 7 сина. Силна, достойна. Всички тези 7 сина много работливи, много успешни, всички до един. Радосталения Гюрова доказва, за мен е доказателство, че един обикновен човек с добрите си постъпки се превръща в личност. За пример и вдъхновение. По повод празника пред морското казино в Бургас бе открита изложба от 24 постерни табла, които представят историята на Славейковото училище, бившите му директори и преподаватели, както и много архивни и съвременни снимки на класовете и именитите му възпитаници. Това престижно училище заема едно от призовите места, едно от водещите места в община Бургас. 110 години то е извайвало таланти, знаещи, можещи ученици, които прославят славата му навсякъде по света. Днес в Славейковото училище учат 530 деца. До година предстои да бъде обновен дворът му, така че то да стане още по-привлекателно и уютно за своите настоящи и бъдещи възпитаници.